Предприемачески умения. Този модул предоставя цялостен поглед на предприемачеството, неговите ключови умения и ползите, които може да донесе от селските райони. Той също така изследва въздействието на глобализацията и цифровизацията върху предприемачеството. Целите му са да създаде основи на предприемачеството, да развие основни умения, като да изградим ключови компетенции за успех, да разберем предприемачеството, като разгледаме неговата концепция и значения, да стартираме собствен бизнес, който води до участниците през процеса, да ни покаже предприемачеството в селските райони, като ни помогне да намерим предизвикателствата и възможностите. Също така не може да разгледаме въздействието върху предприемачеството, като го погледнем от глобализация и цифровизация. Въведение в предприемачеството. Първо, нека изясним какво точно е предприемачество. Предприемачеството е динамичен процес, при който се генерира и прилага управление на нови бизнес идеи. Там се поемат ресурси, както и рискове, за да се създадат иновативни продукти или услуги, които да добавят икономическа стойност. Има няколко вида предприемачи, като един от тях е социалният предприемач. Той се съсредоточава върху решаването на социални или екологически проблеми. Вторият вид са серийните предприемачи. Те непрекъснато развиват своите бизнес идеи. Третия вид са малките бизнес предприемачи, които създават и управляват по-малки предприятия. И на последно място технологични предприемачи, които разработват техните идеи, базирани на технологии. Самото значение на предприемачеството. То има голямо въздействие върху предприемачеството, като един от тях е икономическият растеж, който стимулира иновациите, новия бизнес, моделите на новия бизнес и производителността. Също така то може да създава нови работни места, предприятия, които генерират възможности за работи, може да решава проблеми, както и да вкарва нова иновация и чрез това то адресира обществените предизвикателства чрез креативни решения. Ключовите умения за предприемачите. Креативност и иновации. Творческото мислене има голямо значение върху точно тези иновации, като от съществено значение за генериране на уникални бизнес идеи и за решаване на проблеми, като се дефинират на пазара. Има доста иновативни техники, като една от тях е мозъчната атака, която насърчава генерирането на идеи. Също така част от това е дизайнерското мислене, което се фокусира върху ориентирането към проблема и решаването на този проблем. Също така интердисциплинарно сътрудничество. То комбинира разнообразен опит от иновативни решения. Също така и голяма роля играе непрекъснатото обучение, което поддържа идеите свежи и подходящи. Ние също така трябва да поемем и управлението на риска. Трябва да идентифицираме рисковете, които могат да бъдат пазарни, финансови, оперативни, юридически и репутационни. За да се справим с тези проблеми, ние трябва да планираме нашата застраховка, да планираме извънредни ситуации, финансово планиране, както и съответствието между самите проблеми и нашия капитал. Бизнес планирането, което включва бизнес планът, визията и мисията взети заедно. Също така включва и пазарния анализ, описание на продукта или услугата и маркетинговите стратегии. Трябва също така да имаме и оперативен план, като поставяме нашите цели на първо място. Нашите цели трябва да включват насока, мотивация, измерване, разпределение на ресурсите и активност. Ние трябва да развием своя собствена финансова грамотност и като основа ние трябва да имаме основа за финансов мениджмънт, който включва управление на приходите и разходите, отчети за доходите, управление на паричните потоци, финансови коефициенти и спазването на данъчното законодателство. Също така трябва да бюджетираме и да управляваме паричните потоци, които получаваме и да включваме прогнозите, които поддържат спешните фондове. Трябва да си изградим собствена работна мрежа, която да ни предоставя възможности да споделя знания и да има достъп и ресурси до подкрепа. Също така може да използваме собствените си връзки в нашия бизнес, като включва нашите партньорства, препоръки, пазарни прозрения
и самите възможности за бизнес развитие. Стартиране на бизнес, генериране и валидиране на идеи. Трябва да можем да идентифицираме бизнес възможностите чрез получаване на пазарни анализи на самите чужденци. Можем да използваме прототипите, пазарните тестове, интервютата с клиентите и анализите, като обаче трябва да спазваме и правни и регулаторни съображения. Трябва да спазваме бизнес регистрацията и лиценза, като трябва да решим бизнес структурата, да изберем името на фирмата, да я регистрираме, прави се от властите и получаваме необходимите лицензии и разрешителности. Ние получаваме също така и данъчен идентификационен номер, като разбираме данъците върху доходите и продажбите. Ние също така получаваме и финансиране, като източници за финансирането могат да бъдат заеми, инвеститори, групово финансиране и безвъзмездни средства. Има няколко принципа за стартиране, икономическо стартиране, като ние може да се самофинансиране, да създадем минимален жизненоспособен продукт или по-точно MVP и да се фокусираме върху непрекъснато подобрение. Предприемачество в селските райони. Тези райони съдържат географска рядкост, селскостопанска насоченост, сплотени общности и природна красота. Там предприемачеството е важно заради създаването на работните места, запазването на културата ни, използването на ресурсите, подобряването на качеството на живот и също така устойчивост на общността и на иновациите. Предимства и предизвикателства. Селските райони са разпръснати като фокус върху земеделието, сплотени общности и природна красота, както вече споменахме. Самото значение на селското предприемачество